Ja, len, šta mi sada? Dečko, dokumenti da mi dadiš, sega i momentalno. A, mano ti je dokumenti, ne i trčkite, banditi, izgled od nas, pustenite na trčkite. Na rabote kasno, me bavi, me vapsujem tu kada vi jebom. Da vidim ja samo, dobro, sve ti je ispravno. Колто ти е регистрирана, браво царе, лимузина возиш, а е, бати цар, чакай малко, държи ти во, да видим аз тука нещо. Имиш ли извозен 80 ля километра? 40 000 я вишма с това лимузина, защо? Оти на 80 ляйки трябва да мениш регистрацията и на ново там от тия возички, мозички, документи, глупости да ги менавиш. На, земи ви. Само нещо от нещо се чрезвам, че ви му... Обсъдяйте са влак, са налъгте да ви ебам. Нас пациенти само тръцкайс на тия. Младите багабонта, как се чукат там от яки коли. Блам, блам, блам. Ние тук да работим, ще кьо може ми към разсен, да ви ебам, матър. А, не сакам да ми се кари с мен, а ти ке те репнам една казна. Затваря джамо ти одиш. Ай, върви. Хвала Богу, за глупо си чукам за седния джакасто на работа, път се карам от тоя гаста. Всеко ден се карам, отпъски му дам. Ай, се гледам. Чехи малко. Дек те каишат на тебе? Добре ти мене не дел, ще 30 години да ме заебавиш. Ми дека от седния ръкно да криш. Чо ме си аз губи. Още тук ще съм стар, че не съм глуп да ти ебам. Ай, ни ме играй лейко увир на во ладното време, затова режавам ти да те нема. Айде, бързо. Мен да ме рука да ме чуват. Ки вземиш да учиш, ма чира ли? Да. Ама... Абе не, мамай! Като сгазвам нещо. Добре. Не сакам да те видам. Гледам левито ми кажали с скаф, с цигарите гледат, да шетат. Не сакам да ми се правиш по едно, като да... Сгазвам да ти е бомбичката майчина, да ти е бом. Да не се повторя. Не сказвам попиздан. Като сгазвам да ти е бом. Дека беше до сега, декски, дек ми е капак. На работа бех, ти що пам пиеш? Да ти имам и дебелио да ти ебам. Салото на пиво ти мириса. Ти на мен да не ми кажеш аз кога пивам, кога пиям, боя си пием от релакса, ти що? Па се яба, да те отворя цара, чекна да си да ти ебам, матър да ти ебам. Бех там да не те видам, ки ти ебам пичката, майчина ки ти ебам. Няма радост от таква, па да ти ебам. По-полека бе, ненормален, децата кита чуват, защото е на тебе да ти ебам дебелиот. Нека ме чуват и они, нека ме чуват. Нека знаят, че пачавра майка има, озвоя устоа. Ай, гълти отруй са. Много дърна на куча, мамо му да ебам. Нека да го замах, да ми опредадам човек. Ама много е дърна да ме ебам майката, влече чинове, лая. Абе, зад ти са да ти ебам! Зад ти са да... Знаеш како яде? Во повеки от мене яде бе. Во е не наситно, не знам, во е шо жица навлече от тия. Ти ебо ми, знаеш каков бе? Я сега ке го видиш. Гадно, как се разлигаве на сабайле. Да се сгаде дено, да се сгаде да ти ебам. И изпадна и во месец. Билешките сега, песотото и лядото. Кой ти плаке па 100 евро да имем у мамата? На издея, залепки нема. Полека да не паднеш. Шо търчиш? Шо си пара стърчен? Вчера е деметата, пали трябва да тъпе? Не ти иде той един акъл. Върви вонка, имиш паяк. Абе, нема заебави, земи нещо, земи неко влечка, оди чукни го, одеден паяк ли те е страх? Не се заебави, каква ти влечка, оди, върви, спасуви, глава, паяк, имиш вонка. Абе, знаеш как се напълни така сега? Гадно ма напълниш, вземи едно дърво, вземи една влечка, оди от теб го, удари паяк ли се изпаси да мое майката? Задишто дета би бе! Абе, гомнаро, колта ки ти я дигнат бе, ало, паяк имиш пред вратата. Ей!